الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على السلام حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين कुछ दिन हुए एक दीनी और तरबियती अमूर का एक जायजा इत्तेफाक से लेकिन उतदर के साथ बातों बातों में मेरे सामने आया। उसके बाद फिर मैंने सारी रिपोर्टिंग हुई उनसे। उसको देखकर मुझे ख्याल हुआ कि बाज़ अमूर ऐसे हैं. Получих един рапорт и когато гледах и тогава разбрах, че някои неща са такива, които трябва да казвам нещо. Една група от джамата нуждае от това. И има и такива важни неща, които трябва и хора, които има и постове. И както на този в Великобритания са важни, така и в другия свят са важни неща. Или новото поколение, за тях също е важно, които не са толкова активни в джамата или не служат на джамата толкова често. Те са такива неща, които често не открито, обширно не обясняват. Може да казваме мурабиян или тези хора, които има групите пред джамата, не толкова обширно и открито обясняват, както трябва да обясняват. Трябва да бъде обяснено, както някои хора има въпроси. И те често не дават такива въпроси повече от младежите. За това, че джамат, обществото на джамата или техните близки, роднини да не казват, че защо си дан този въпрос или ще има някакъв проблем в тях. Иначе трябва това, че мубалигини, мрабияните или трябва да дават въпрос или от тези хора, които имат знание, или на тези организации, които са под организация, Худамул Ахмадия или Лъджна, от жените, от младите мъже, да правят връзка и да дадат въпроси, да получат от тях отговор. И такова връзка трябва да има между тях, че лесно може да дадат въпрос, да има също информация и тези, които колебания или съмнения има в сърцата, това да решат или може да пишат на мен. Някои хора пишат и на мен писма.
и от различни държави, някога и от тук пишат и с много уважение пишат ми писмо. И на техните въпроси и отговори даваме. Искам да ви кажа това, че също това съм гледал, че някои хора, които има пост в джамата, на своето задължение, не знаете, че какво задължение има, какво трябва да вършат техна работа, какво е. И такъв начин те не вършат своя работа, който неща искам да ви казвам. Това е първото, че първото е нещо вяра и знание. И ние трябва да знаем, че защо ние вярваме на тази вяра. И същото някои неща на нас ни казват, които някои неща ни обръщат внимание. Ние трябва да знаем, че защо ни казват и защо един Ахмади мусулман трябва да изпълнява тези неща. Например, за чандите, жертва от богатството, хора искат да учат, искат да знаят за това. Същото има отговорности на хора, които има постове в джамата, те как трябва да грижат за своя отговорността и колко има на тях власт. Искам да ви обърна внимание към тези две неща. Първото нещо, което това е към вярата. И един Ахмади трябва да знае, обикновено ние често обясняваме, но не обръщат внимание толкова, не е обърнато внимание и не се гледа толкова много нуждата, че дали нашите хора също нуждаят от тази информация. Обикновено така мислят, че един Ахмади, който е роден Ахмади, той знае, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, обещания Месия, защо е дошъл и защо трябва да му вярваме. Новите ахмадийци много добре знаят, че защо трябва да вярват, защото те четат, те изследват всичките доказателства и знания. И както съм казал, че те не са толкова, има и хора, които не са активни, не идват на събрание, не идват на ижтама, не идват на джалса. На всяка държава има и такива хора, които не са активни в джамат. Може да е по-малко брой от тях, а може да е повече. Който ние трябва да обръщаме внимание с много. Затова Ходамул Ахмадия, младежите и Лъжна Имайла, организация на жените, трябва да правят план и трябва да правят програмите и така и в джаматите да не гонате такива хора или да не казвате, че те няма да се оправят. На тях трябва да правите по-близо. Освен това, че тези, които открито казват, че аз нямам връзка с вас. Аз не искам да държа връзка с вас. И такива хора също, които информация и система на джамаат, който това трябва те под организации, които са, на тях трябва да дадат информация, защото има и стари хора, които има постове, те много жестоко и строго отговор дават. И под организациите има и младежи и те може да обръщат внимание много любезно към тях, свързате с тях, където сме използвали това начин, там слава на Аллах Таала има успеха. Някои места има и секретари, главни секретари за възпитание, има и такива хора, които са гледали техния начин на живота и характер и много добри резултати има там. И опит това трябва да бъде, че ние трябва всекакъв начин на всеки Ахмади да не губиме, ние трябва да спасиме и това е отговорността на всеки един Ахмади. И всеки един човек, който има пост, може той е от Лъжна, може тя е от Лъжна, може той е от Ходамул Ахмадия. Първо това, което искам да ви обяснявам, който съм ви казал, че всеки Ахмади трябва да знае,
че Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам защо е дошъл обещания Месия и защо трябва да му вярваме. Защо е задължително, че трябва да му вярваме? Затова аз искам да ви казвам думите на от Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам обещания Месия ни е казал, че аз съм изпратил заради това, че на Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам, на пророк Мухаммад салалаху алейхи ва салlam, който величество е изгубило от света, да показвам пак на света. И тези хора, които са затворени очи, те не може да гледат. Иначе това неговата мисия продължава като слънчева светлина и толкова хора са свидетели, че ако на тях се събира, тогава техния брой толкова ще бъде, че няма да има някой цар войска, колко неговите свидетели. И толкова са доказателства за тази голяма истина, че не може да обясняваме, защото много е била обидена религията на ислама. Но заради тази обида, Аллах Таала също е показале уважение на ислама и величието на ислама. Това както на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салlam, Хазрат Масих Мауд обещания Месия, как показва истинността на Коран и истинността на Мухаммад салалаху алейхи ва салlam в неговата литература, в неговите книги, в неговите брошури, в неговите думи, както е обясниле величието на ислама, на Корана и на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салlam. И до днес той е доказал пред враговете, че исламска религия, величието на исламска религия, в различни места аз съм дал различни примери, че когато Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салlam, когато обясняваме живота на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салlam пред чуждите, значи които не са мусулмани, тогава те без да държат, те казват, че наистина това е велик човек. Един Канада имаше брак преди няколко време, аз съм дал един пример, който в Дания в карикатури дале. Когато той чувале моите думи и когато той чуле моето речта, тогава той сам ме писале, че главен лидер на Джамат Ахмадия Халиф, аз днес разбирам, че исламска религия е много прекрасна религия. И съжалявам аз за моите думи. Предишното хутбе аз съм казал, че в Америка един политик за джума ден много лошо е разказале в радио и хора са чули и много голям брой които са чули, милиони са, които чуват това от радиопрограма. И вместо аз миналия хутбе съм ви обяснил, че аз съм ви обяснил и един Ахмеди е писал една статия и после са писали на него, който е много голям политик лидер, че ти грешно си казал, сега ние искаме да ни дадеш време на радио. Значи той също дале време на много. Това е добра страна от него и нашия един младеж Ахмеди отишъл на радиостанция и за джума ден, чрез Корана, чрез хадис и чрез ислама, той говорил и този политик лидер е казал, че аз съжалявам и пред милиони хора той е приел. И те също прият, че чрез Джамат Ахмадия ние истинско учение на ислама разбираме. И който Хазрат Масих Мауд алейхиссалату ва салам обещания Месия ни е казале и ни е казале истината, това е всичко, че на него само Аллах Таала изпратиле заради тази цел, че той е на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салlam, нивото на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салlam, величието на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салlam, величието на Корана и величието на Ислама да показва на света. И заради тази цел обещания Месия Хазрат Масих Мауд алейхиссалату ва салам е дошъл. И както Хазрат Масих Мауд алейхиссалам обещания Месия ни е казале, че
ако величието на Корана и величието на Ислама и величието на Хазрат Мухаммад салам е дошло, това е чрез него е дошло. И никаква друга причина няма, че ние да имаме някакъв комплекс и врагове, където врагове не трябва да и трябва да обясняваме на врагове и джамаат, младежите не трябва да се срамуват и да няма комплекс. И след това всеки Ахмеди трябва да знае, че Хазрат Масих Мауд алейхи салам, защо трябва да вярваме на Хазрат Масих Мауд алейхи салам. И пак аз ще ви казвам чрез думите на Хазрат Масих Мауд алейхи салам. И вие може да обяснявате чрез доказателства и може да взимате от пример тук един молви, един ходжа ни е дале въпрос, че ние вярваме, четеме Коран, праваме намазите, молитвите и защо трябва да вярваме на вас? Ходжа е казале, попитале от обещания Месия. И той е казале, отговор от Хазрат Масих Мауд алейхи салам, това е, че един човек вярва на Хазрат Мухаммад салам и Коран и вярва на петте стълба на Ислама, калма, намаз, роза, зукат, хадж. И ако не само знае и не изпълнява, тогава дали той е мусулманин. И той казале, че не. Да казва, че аз съм мусулманин, но да не изпълнява никой дело от исламска, да не отказва от греховете, да не върши добри дела. Дали той е мусулманин? Той не е мусулманин. Само и тогава не може да казваме, че прекрасна религия изпълнява той. И така също този човек, който не вярва на обещания Месия или не мисли, че нужда има да вярва, той е наистина отказва от ислама и той не знае, че исламска религия какво е и пророчеството какво е и нужда от пророчеството за какво е. И той не се служава, че той е на него да че той не е истинския мусулман, той не е истинския покорен и не може да наричаме на него мусулманин, както Аллах Таала е казал чрез пророк Мухаммад салам и чрез Корана. Заповеди е дале, така също Аллах Таала е казал, предсказания има в Корана и в други места, че един последния пророк ще идва. И който не вярват, Аллах Таала е казал, че те създават раздор. И Коран, който дума няма, в Коран думи не са различни, няма да бъдат промени. Това е, че в Коран Карим дума Аллах Таала използвали халифа. И в хадисите Аллах Таала е казале на същия халифа Месих Мауд, Месих Махди. И в Корана, който Аллах Таала е обещале, че ще изпрати обещания Месия, и за когото Аллах Таала във всека една книга е обещале. Какъв е този мусулманин, който казва, че няма нужда да вярваме на обещания Месия? Защото между нас има и намаз, има и Коран, има и знание. И Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казале, че халифите идват. Аллах Таала е казале, че до съдния ден ще бъде хилафът. И в Ислам има прекрасна красота. Това има, че всеки век идват набожните хора и ще идват до съдния ден. Вижте, Аллах Таала е казале на Хазрат Мухаммад салам, че той е като Моисе пророк. И тук също хора грешат, че ако тези хора муджаддад и халифи идват, че кой ще бъдат? Халифи ще бъдат муджаддад. Аз много обширно в едно хутбе съм обяснил. В литература на джамата също има това. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казале, че вижте Аллах Таала на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, на Хазрат Мухаммад салам, Аллах Таала е казале, че той прилича на като Моисе. Че на Моисе шарият последния халиф е Хазрат Иса. И така в шарията на Мухаммад салам е дошъл Хазрат Масих Мауд алейхи салам и до съдния ден халифи ще идват. И така последния халиф
Allah Ta'ala е наричале Месих Мауд. И не само това, че това е нещо обикновено или нещо много обикновено. Allah Ta'ala е казале в Библия, Стария завет, Новия завет, в хадисите, в Корана. Allah Ta'ala е дале знамение. И всичките народи, евреите, християните, мусулманите, до съдния ден те очакват и ако да отказват, как е възможно това да бъде мусулманин и това да бъде ислам? И той е такъв човек, че за него Allah Ta'ala на небето е дале доказателства, в небето и в земята е дале знамения. И за него Allah Ta'ala да подкрепи, Allah Ta'ala изпратиле чума болест. И всеко едно знамение избъднало е нема. Това, който такъв човек, който Allah Ta'ala е дале знамения и доказателства небесни и земни. И дали той е един обикновен човек ли е, че на него да вярвате или да не вярвате, все едно е. И тези хора, които не вярват на него, нема хора ще бъдат любими на Аллах, ако отказват от обещания Месия. Вярвайте, че всичките неща са избъднали, всички знамения са избъднали. Ходжите и лидерите на Ислама писали са, че то ще идва на 14 век след смъртта на Хазрат Мухаммад ﷺ. И често това е писано, ако някой съмнение има, тогава той трябва да дълбоко трябва да чете сура Нур в Корана Карим. Вижте както Хазрат Муса алейхиссалам след 14 век Хазрат Иса алейхиссалам е дошъл. Така също след смъртта на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям 14 век е дошъл обещания Месия. И както Хазрат Муса алейхиссалам Хатамул Хулафа е бил Хазрат Иса, така на Хазрат Мухаммад саллаллаху Хатамул Хулафа е бил обещания Месия. Значи идващото 1000 година Хазрат Масих Мауд алейхиссалам ще бъде халиф. След него няма да има такъв халиф, значи пророк и халиф. Това всичко обяснение има в хадисите и в книгите. Обещания Месия, кой е обещания Месия трябваше да идва на 14 век, той е дошъл и всеки един трябва да чете неговите книги. Тези хора, които има английски език говорят или други езици говорят, техни езици има литература и слава на Аллах Ta'ala, колкото литература имате, четете много пъти да четете вашите книги и да знаете, че защо трябва да вярваме на обещания Месия. Да правите силна вяра, на всеки има нужда да има силна вяра. Обвиняват които хора, на тях трябва да дадете отговор. Когато ще бъдете подготвени, тогава вие ще имате информация и вашите отговори ще бъдат готови. За това също всеки един човек сам трябва да бъде подготвен и също трябва да използва система на джамата и организациите също трябва да плануват, че всеки един човек как трябва да обясняват на всеки един човек, че защо Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е дошъл и защо трябва да му вярваме. И същото, което трябва да е едно важно нещо за възпитание, това е за вярата. Второто е за възпитание. За всеки един член от джамат, възпитанието на джамата. Това е, че връзка с хилафът. И връзка с хилафът днес слава на Аллах Ta'ala. Аллах Ta'ala ни е дале възможност, че Аллах Ta'ala ни е дале средство чрез МТА и също вебсайт alislam.org и с тях също трябва да свързваме с всеки Ахмеди и младеж, жена и мъж трябва да бъдат свързани с МТА и с вебсайта alislam.org. И трябва да трудят тези джамати. Леджна също и Худамул Ахмедия също. И много голям брой има при нас в джамия, идват с радост и слушат хутбето. И много вярващи хора са. И чрез друг свет слушат чрез МТА също и редовно слушат хора. Даже има и такива, които слушат 2-3 пъти хутбето.
Има и от нас в джамата такива хора, които не слушат хутбе. В Великобритания има такива хора, които не слушат хутбе. И не то гледат други предавания. Даже някои събрания те не идват. Един джамат има много голям брой. Някои срещу ислама са някои дела са вършили и после закони са слагали върху тях. Нуждаехме, че да слагаме някой закон срещу тях. Когато следихме, тогава разбрахме, че повече от тях са тези, които не слушат хутбе, които не слушат хутбета и които не идват в събранието и които няма информация, нето влизат в програмите, нето интересуват, но връзка с джамата, защото има в тях, за това, когато на тях са казахме, тогава са притеснявали и тогава са тъгували и с цялата болка са писали писма на мен, че извиняваме. Някои хора срещнали са с мен и са плакали. Ако те са били светски хора, тогава това няма да има. Значи има и такива, които заради светските бизнес или работи задължения отклоняват от това. И когато се обръщат внимание, тогава сърмуват и търсят прошка от Аллах Таала. И след това обещават и трудът, че да има силна връзка с нас. Значи това запомнят хора, това е, или наблюдават такива хора, това е на система на джамат, отговорността, мубаллагините и подорганизациите и мурабияните, техния отговор има, че да наблюдава, че кой човек има връзка с джамат, да има силна връзка, лична връзка с хилафът, всеки един човек. В сърцата има хилафът, вярността към хилафът, който преди има в сърцата, и когато обясняваме, още по-прекрасни и блестящи лица идват при тях, който прах е паднало върху тях, това веднага се изчиства от тях. Когато на тях се обяснява, когато на тях ще припомни, тогава те показват много голям обич и уважение. И ако организация за възпитание постоянно да говори, че трябва да има обичта към халифа и трябва да има изпълнение, трябва да слушат хутбета, и там, където има силни връзки с хилафът, там също и много проблеми ще бъдат решени от възпитанието. И другото, което искам да ви обърна внимание, това е членовете на джамата и чандите, важността за чандите. Помнете, и често аз казвам на секретарите на бюджета, че да обяснявате на хора, че чанда не е такса някой, не е някой глоба. Даже това е едно задължение, което Аллах Таала е казале в Коран Карим много места. Аллах Таала ни е казале, например, едно място Аллах Таала е казале, बस अल्लाह का तकवा अख्तियार करो जिससे तुम्हें तौफीक है और सुनो और इताअत करो और खर्च करो ये तुम्हारे लिए बेहतर है और जो नफ्स की कंजूसी से बचाए जाएं че да се боите от Аллах Таала колкото имате сила и изпълнявате заповедите на Аллах Таала, дайте заем на Аллах Таала. Ако ще дадете заем на Аллах Таала, Аллах Таала ще ви увеличи много голями блага и беркети. Че дайте, значи чрез чанда дадете заем на Аллах Таала и Аллах Таала ще ви прости, Аллах Таала ще ви увеличава вашия, защото Аллах Таала всичко може да, при Аллах Таала е всичко възможно. Тези стихове личи, че да е задължително, че един момент човек трябва да харчи в името на Аллах Таала. Тези хора ще преуспеят, които харчат в името на Аллах Таала своето богатство. И Аллах Таала е казал, че така е, че в името на Аллах да харчите, както вие
сте дали се едно заем, ще дали на Аллах Тала. И Аллах Тала е този Всевишния Аллах, че когато човек жертва заради Аллах Тала връща на него многократно. И толкова много случаи има пред мен, че хора ми пишат, че ние сме дали чанда и Аллах Тала толкова е увеличиле за нас. Много дълго хутбе аз съм дал различни случаи за това. Аллах Тала е щедър, много щедър. И Аллах Тала не нуждае нашите пари. Наистина това е, че Аллах Тала да причисти на нас и Аллах Тала да гледа изпълнението на нашия. И Аллах Тала да гледа, че ние колко се боиме от Аллах Тала и нашия ниво за вярата колко е. Затова Аллах Тала е казал, харчете в името на Аллах Тала. И за неговото религия да бъде разпространена, да харчете. Тогава всеки Ахмади трябва да разбере за това, че ние защо даваме чанда. И ако някой секретар бюджета или да радвате на някой главен председател или да заради някой или заради състезанието фокус пред хора, тогава няма файда. Никаква такива причина, който не е заради удоволствието на Аллах Тала. Ако има, тогава Аллах Тала няма да ви приеме никаква жертва. Значи чанда, който дава, той това трябва да мисли, че това е милостта на Аллах Тала върху тях, че Аллах Тала е дали възможност, че те да дават чанда. И не е само някой човек не е това човешка милост няма върху Аллах, че те даряват на Аллах. И тогава тези хора, които чанда дават, те да знаят, че те опитват, че те да изследват блага на Аллах Тала, защото да бъдем близки на Аллах Тала, да бъде милостта на Аллах Тала, това е задължително, че ние трябва да дадем чанда. За това аз съм казал на всичките джамати, че новите ахмедици и деца също трябва да участват в чанда. Може една стотинка да дадат деца и нови ахмеди, да има навик вече и те да получават блага и беркети от Аллах Тала. За чандите важността на Хазрат Масих Мауд алейхи салам едно място е казале, че в света човек много обича на богатството, човек много обича. Затова в тълкуванието на Роя на сънища е писано, че ако някой човек е извадил своята черен дроб и дале на някой, това означава това е богатство. И Аллах Тала ни е казале, лан таналул бирра хатта тунфику мимма тухиббун. Вие няма да получите истинска добрина никога, докато вие няма да харчете най-любимите неща на вашите, значи деца и богатството. И обичта към деца и обичта. Ако няма да харчете в името на Аллах Тала любимите неща, деца и богатството, до тогава няма да бъдете любими на Аллах. И ако вие искате на някого нещо да вършите с някого добрина, тогава жертва е най-задължително. И в този стих, лан таналул бирра хатта тунфику мимма тухиббун, Аллах Тала ни даде съвет, че за богатство трябва да бъде харчено в името на Аллах Тала. Това означава таква означава да се боиме от Аллах Тала. Хазрат Абу Бакър Сидик радиаллаху таала анху, първия халиф след Хазрат Мухаммад саллаллаху, когато той е търсиле и Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, тогава той цялото богатство и всичките неща от къща донеселе при Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Секретарите бюджета такъв начин трябва да възпитават на джамата, че значи да се боиме от Аллах Тала. Тогава може да се боиме от Аллах Тала, когато ще харчиме в името на Аллах Тала. И тези секретарите трябва да обясняват такъв начин и трябва да обръщате много внимание за това, че на всеко ниво в джамата на секретарите на бюджета да бъдат активни и техното задължение това има, че да грижат за своето задължение и да обяснят на хора и до всеки един човек да обясняват не само това, че да дадете на под вас, който хора работят, под организациите ще помагат колкото
те имат това задължение, че те да казват на техните под тях, които работят. Освен повече не. Секретарите на подорганизациите може да обръщат внимание на своите членове, че трябва да бъдете с секретарите. На душа на чанда трябва да обяснява това. Е задължението на подорганизациите, на секретарите на бюджета не са свободни, че ние сме казали на подорганизациите, това е вашия отговорността, секретарите на бюджета и вие трябва да обяснявате. Вашето задължение това има, че до всека къща трябва да стигнете и да обяснявате за чанда. Сега има много средства. Телефони има и много средства, коли има. В Пакистан има и такива секретари, които през дена работят и вечерта после свършат работа до вечерта обикаляха къщите Лахор, Крачи, един град до другия град и отиваха и обясняваха. Сега има много голями средства и улеснения и пак не работят. Даже някои секретари на бюджета оплаквания има, че те също по-малко чанда дават. Ако самите дават по-малко чанда, тогава как ще обясняват на други хора, че да дадете, увеличете вашите чанди. С обичта и с любезността трябва да обяснявате за жертва, за богатство. Някои хора много строги, един път отивате и отказват, втори път да отивате, трети път да отивате, четвърти път да отивате, но да не бъдете намръщани и да не човек да чувства. И те също трябва, тези хора, които дават, да не мислят, че система на джамаат върви на техните няколко стотинки. Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам, Аллах Таала е обещале, че Аллах Таала много ще даде. Никога богатство няма да намали в джамаата, иншаллах Таала. Да, той тъгуваше само заради това, че как ще харчат богатството на джамаата. Слава на Аллах Таала, това ние опитваме, че да харчиме богатството на, че истинския начин трябва, добър начин трябва да харчиме. Някъде ако има повече харчат, безсмислено харчат, тогава веднага обръщат внимание и това е отговорността на джамаата. И джамаат трябва да гледа, че не че каквото идва и веднага да изпълнявате и така да харчате, че над него трябва да дадете цялата свобода, че той трябва да харчи. Но за харченето искам да ви казвам, че МТА има много голямо харчене и затова отделно казваме, че за МТА има много голями разходи и когато има толкова много разходи в света, тогава за МТА има 4-5 сателитни чини и само на толкова пари МТА не може да продължава. И общия бюджета, който има, ние оттам взимаме, защото който МТА чанда, който дава, това не е достатъчно. И затова трябва да обръщате внимание, хора трябва да обръщат внимание, че да дадете, ако на втория ден речта, който в Великобритания аз давам речи, че колко трябва да дадете и как Аллах Таала е дале беркет и как трябва да харчате и как е разпространено нашия работа и как е увеличено и как Аллах Таала ни дарява плодове след тези дела, които ние вършиме. Слава на Аллах Таала. Тези всички разходи чрез жертвите на джамаат членове вършат. Освен това, искам да ви обръщам внимание към, както съм обяснил, че халиф трябва да слушате хутбето на халифите и тези, които различни други речи има, трябва да обясняват, трябва да мислите върху тях. И там също членовете на джамаата
трябва да обръщат внимание и постове хора, които има постове, те също трябва да обръщат внимание. Главен председател Емир Сааб също трябва да той е задължен, че ако има нещо в хутбето за възпитанието, веднага трябва да прави брошура и това брошура да пристигне при всеки един и после да гледа, че да, това изпълняват ли или някои джаматите вършат или не, но рапорт, който има, това е само от Америка. Главен председател има, който веднага изпълнява, гледа и когато има в хутбе какви съвети Хазур дали, и веднага той е в една брошура на цяла държава и всякъде отива. В Великобритания, ЮК една малка държава е, ако ако такъв начин тази работата почнете, тогава много добри резултати ще гледате. Освен това, от център, от главен център, от марказ, от мен, който различни съвети пристигат, това е вашия задължение, че веднага навсякъде, до всеки един човек трябва да стигнат. И след това трябва да гледате, че дали при всеки един е стигнало, дали е вече изпълнено, който Хазур е казали. Който халиф е казали. Така също национален главен председател, това да не мисли, че аз съм главен председател и всеко едно работа да бъде свързано само с него, че той ще върши всичките работи, всичките задължения. Това е много грешно. До сега, който аз съм разбрал, че в държавни центрове и джаматите има отдалечение. Даже това чувстват, че ние директно не може да стигнем директно. И това трябва да махнете от себе си. Затова и тук също и на другите места главен председател трябва да бъде задължен, че с съдър трябва да правите митинг и да гледате, че как се върши работа. И тези са главни, които въпреки, че те не работят добър начин, че вие сте казали пак не, на техни име на мен да казвате, така също на секретарите. С секретарите трябва да има митинг, ако не два пъти, един път на годината. И гледате, ако те да бъдат активни, тогава другите организации и другите организации, секретари, които са и техните решения само себе си ще бъдат решени. Иначе от днес национален емир, главен председател трябва да прави план, че той как ще пристигне до всеки един и как трябва да работи неговия джамат, да бъде активен джамат. И в център или в някой район, как трябва да събирате и как трябва да правите. Които голями държави са Америка, Канада, те сами трябва да правят план, че как трябва лични връзки трябва да има с всеки джамаат, на всеки джамаат и как трябва да бъде всеки джамаат активен. Още едно важно нещо, което много пъти съм повторил, това е, че членовете на джамаата бъдете любезни и бъдете мили. В Шура, който аз съм говорил на Великобритания, Шура, който има, Шура се казва за събрание за съвети. И Табшир всекъде трябва да казва това моите думи. Още нещо искам да казвам, че хора, които има постове, те трябва да четат на своите закони. В законите на всеки един човек трябва да знае, че какви права има и какво задължение има. Още едно има за главен председател, че той е на районния председател.
каквито задължения има, да казва и на център също и той. И аз мисля, че никъде още не са изпълнили това нещо. Защото никой писмо не съм получил, че еди къде районният председател има и той тези права има и какви изпълнения има. Сега трябва да обръщате внимание. Главни председатели също, амирите също, които 215 до 220 да четете и да има пред вас и да изпълнявате, най-вече когато нещо трябва да взимате решение. Мубалагините, мурабияните, аз искам да припомня, че те също трябва да разберат своята отговорността. Една отговорността това има, че в джаматите трябва да учете Коран. Ако някъде сте в Дора, на пътешествие, тогава такива учители да подготвяте, които на деца или тези хора, които не знаят да четат Коран, те да учат Коран. И тези клас, тези часове трябва да има редовно. Всеки ден, не на седмица веднъж или седмица два пъти. След Магриб или след Иша намаз, всеки ден трябва да четат. Ако те сами мурабияни и малегини да не са, тогава техното място, които учители са, те трябва да учат. Много оплаквания има, че нашите деца никой не може да чете Коран и ние нуждаеме, че от гайр ахмедина, че от не мусулмани, не от ахмедици трябва да учиме Коран. И така също вие на децата също ще свързате с центъра и с джамия. И това е много голямо добро за възпитание. И това файдата, който е на Коран Карим, това е вътрешна и външна. Великобритания няма това. С радост приемат. И също трябва да помните, че ако някой амир, главен председател или някой човек, който пост има, то е да обръщате внимание това, който има някои слабости, религиозни слабости, с любезно да обяснявате и ако гледате, че загуба има на джамата или разрушавате шарият, тогава да обяснявате, пишете на мен, на себе си на едно ината или каране или интриги или къвги да не почвате. Защото това е срещу система на джамата и в раздора в джамата има. Въпреки че аз съм казал, че мрабияни трябва да може да обръщат внимание на амирите, на главни председателите, но същото трябва да изпълнявате този закон и трябва да изпълнявате това, че с добър начин, любезен начин да не създавате такива раздори, че система на джамаат трябва да притеснява. Аллах Таала да даде на нас възможно, че ние да бъдем истински ахмедици и да изпълняваме нашите отговорности и задължения. Амин. След намаз джума има едно намаз джаназа гайб. Намаз джаназа гайб означава, че покойн не е там. Азиза Дания Хан Сахиба, тя е секретар на Амуре Харджа съпруга. 6 август 36 години тя е починала. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. Тя е била от Ливан, но тя има гражданство Канада. Тя е приела Ахмедият, тя е била много активен член на джамаат. Тя е служила на джамаата много добър начин, различни организации тя е работила на МТА Канада, редовно член не била. Чрез медиите тя постоянно е разпространявала исламска религия, тя също е пътувала към Америка също. На всеки един обясняваше своя мисия. Тя е била учителка, но също е била много добра проповедничка. Тя е учила на децата, че винаги деца да оценяват човечеството,
mnogo nagради je получила и със всеки един е била е любезна и на всеки едно е обичала и на от халиф каквото е получила е съвет веднага изпълнявала е, винаги е била забулена, исламско облекло е носила и завещала е, че след смъртта моето всичките органи трябва да бъдат дарени на болница. И много добър начин тя е омъжена с пакистанец, но на много добър начин тя е живела и много добра и много примерна жена е била и тя е правила завещание също. 3 деца е оставила след себе си, които са вакфено и тя е много обширно връзки има и на нейното джаназе също една министър и 3 членове от парламент са дошли и много хора са дошли. Тя е била много известна и любима на всеки един малки, голями, всеки един и са хвалили Аллах Таала да даде много добро място на нея в рая и Аллах Таала да даде много голямо търпение и силата, че загубата да търпят и нейния съпруг също. Амин. तलबा बड़ी कसीर तादाद थी, गैरों की भी बड़ी मशहूर थी और हर लजीज छोटे बड़े हर एक से मैंने इनकी तारीफ सुनी है। अल्लाह ताला इनकी मग़फ़िरत फरमाए, दर्जात बुलंद फरमाए और इनकी बच्चियों को भी सब्र और हौसला अता फरमाए और खामद को भी। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तग़फिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر